Здравейте хора, аз съм Шора TNT. Днес ще снимам пак на Майнкрафт. Ще се изнисаме от тази къща. Така посях си малко ферма. Жито да е по-скоро. Сега ще взема тия работи в чест. Сега смятам да паузирам, защото мисля, че ще ви е скучно как се местя. Вървя от друг край на друг и сега се връщам. Здравейте хора, ето ме върнах се. Изнесох се малко. Смятам тази къща да направя на 2 стаи. Сега. Ще си събера от тук торчовете. Малко само. Този епизод няма да ги избирам. Извън кадър ще ги събера, но и не знам пак. Набера фермата. Това не е смисъл, бе. Сега ще го посея отново. Аре, сей се. Тафа. What? Какво е станало тук? Цялата вода отишла на... Събра малко почва, за да я спра. Сега, така. Сега тук найдох още едно семенце, две. Сега ще си ги засея. Хайде. Сейте се! Да! Ето ми скинат. Мен ми харесва. Не знам за вас. Не. Искам да видим това прасе. Сега... Следващия клип може да ми е на gar.io, но не знам пак, може да си ми е на този свят. Ще убия тази крава. Там... Ще спомена още един път, кравите са много бъгави, тичат бързо. Излязам с този шум, който чувате. Сега... Искам да намеря малко барут. Не знам дали ще го намеря така лесно. Така. Ако ми са ценните неща, това не е ценно, но така стои там. Тук. Другия епизод ще разделим къщата на 2 стаи. Съжалявам, ако се сърдите, че не направих къщата с вас, защото много бързах да я направя.
Смятам то да клада някакви блокове, някакви оранжеви, но не знам, може така и да си седи. О, гладен съм. И това прасе. Сега ще отида, ще събера малко храна. Хайде да и на прасета да няма тук. Там една, мисля, че е малко, да. Тук видях майкрава. Така ми се стори. Знам за този шум от толкова, както чувате. Но... къде да отиваш? Ще умри! Умри! Да. Да събера още малко семенца. Да си посея. Още жито. Сега няма да събирам. Така. Ще да събера малко дърво. Но аз стигнам за разделянето на две стаи. Ще се покача на планината. Да видя дали има някъде прасета. И сега се връщам, когато се изкача. Ето ме, върнах се. И там има едно прасе, ще го бия. И като го бия, смятам да завърша клипа. Не може да е. Да. И това смятам да е за мен. Ако ви е харесал клипа, моля абонирайте се за мен и дайте палец нагоре.